спасителните работи, за подаване на енергия, за спасителната техника, работеща с стоки, за осветяване на участниците, за преминаване към работа през тъмната част на денонощието. Автомобила е оборудван с стационарна мачта, с два взривозащитени прожектора за осветяване на района на действие. Също така има и спасителен взривозащитен вентилатор за отбиване на вредни газове от отворени пространства и помещения. В автомобила намират място информативни уреди за измерване на алфа, бета камери, неутронни лъчения, индивидуални дозиметри, преносими газоанализатори, комплект с оборудване за определяне на скоростта, посоката на вятъра, мощността на въздуха, специализирана прахосмокачка за събиране на разпръснат живак, след като вече е обработен с сярен прах, защитни и изолиращи химически костюми, защита на хората на работещите служители в силно агресивни среди. След малко ще станете свидетели на това, колегите работят с очите си видях предател, който се е утвърдил като част от националния календар на извънучилищните дейности на Министерството на образованието, младежта и науката, за разкърпване на конструкции. Факт, светлина, пожари, примерно има врата или някое нещо срутено, което не може да се мине, с това се минава. Силно с него. Винаги всеки пожарникар трябва да носи такова нещо със себе си, задължително е просто. Шестия, когато се отиде, винаги трябва да има, особено на апартамент, на сграда, нещо има. Трябва скила се работи, това се разкърпва, да, примерно да се срути нещо, не може да излезеш, това да си помагаш. Са ресурсите от 11-то поредно издание. Освен тях ви представяме безопасност за защита на населението в Бургас и тя бе представена за първи път на миналогодишното отбелязване на празника на пожарникарите. Запознаването на подрастващите с правилата за пожарна безопасност е отговорност не само на учителите и институциите. Родителите също трябва да помогнат в този процес с занимателни игри и с личен пример още от най-ранна детска възраст. На масите може да намерите информация откъде в интернет да свалите наръчник по пожарна безопасност за деца, изготвен проект "Младежи по-силни от огъня", реализиран от Българската федерация за пожароприложен спорт в партньорство с Националния център, европейски младежки програми и инициативи. На това място бяхме предвидели и демонстрация на спасяване на хора от съседната сграда посредством въжено-спасително устройство тип тролей. За нещастие, в момента колегите, които трябваше да изпълнят тази демонстрация, са на происшествие и не могат да присъстват и да се включат в нашето мероприятие. Следващата демонстрация от програмата е действие на екип от група "Спасителна дейност" при Областното управление за пожарна безопасност и защита на населението град Бургас при откриване и идентифициране на радиоактивен източник. След получаване на сигнал от оперативния център при Областното управление за възникнал инцидент с радиоактивен източник, специализираният екип от група "Спасителна дейност" пристига на мястото, оборудван с индивидуални дозиметри, индивидуални средства за защита и прибори за откриване и идентифициране на радиоактивния източник. Ще изчакаме колегите да се приготвят. Виж как се отличат пожарникарите, виж? Източник се обезопасява от органите на областното управление и областна дирекция на Министерството на вътрешните работи. Приборите за определяне на алфа, бета и гама лъчение се включват преди служителите да влязат в обезопасения район. Определя се нормалния радиационен фон, като в операцията участват най-малко 2 спасители. В зависимост от мощността на дозата, при по-големи аварии се обособяват 2 зони. Зона за сигурност и зона за контролиран достъп. След откриване на източника се извършват действия по неговото идентифициране.
В момента колегите обезопасяват зоната, в която се намира радиоактивния източник. Ние го преснимахме. И двама чака да бъде да държи нещо. Не. След като вече е идентифициран, радиоактивният източник се изземва с специални щипки и се поставя специален контейнер за отговорно пазене от органите на Министерството на вътрешните работи до неговото предаване на фирма със специализиран транспорт за пренасене до депо за радиоактивни отпадъци в Нови хан. От тук нататък радиоактивният източник се пази от органите на МВР и изчаква специализиран транспорт до Нови хан. Следва представянето на младежките противопожарни отряди на Млад огнеборец от ученици и ще демонстрират елементи от състезанието. Само да получа сигнал от колегите, че са готови. Главна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението се занимава активно с подрастващите. По нейна инициатива съвместно с Министерството на образованието и науката през 1999 година е утвърден статутът на младежките противопожарни отряди Млад огнеборец като извънкласна форма за повишаване противопожарната култура на подрастващите и аналог на младежките противопожарни формирования в развитите европейски страни. С това е възстановена една десетилетна традиция за работа с подрастващите под формата на младежки противопожарни отряди. В тях младите огнеборци преминават теоретична и практическа подготовка в областта на пожарната безопасност, провеждат тренировъчна и спортно-състезателна дейност, участват в информационно-разяснителни кампании сред населението и в други обществено полезни акции, главно с екологична насоченост. Надпреварата е в две силно технични, атрактивни състезателни дисциплини – бойно разгръщане от състезателна пътека и 400 метра щафетно бягане с препятствия. Тази година победителят от областното състезание МПО Млад огнеборец от Средно общо образователно училище Никола Вапцаров, град Айтос, завоюва 6-то място на републиканското първенство в оспорвана надпревара между 28 отбора първенци от съответните областни състезания. Днес с нас са част от клината бойно разгръщане от състезателна пътека, а именно целене на мишена с скок помпа от строяр и помощник строяр. Моля за вашите аплодисменти. Целта тук е да бъде напълнен съд с вода, целейки се центъра на мишената. Състезателите са двама – строяр и помощник строяр, и разполагат с 10 литра вода в помпата, за да успеят. В пълния вид на дисциплината се преодоляват също и различни препятствия – воден трап, тунел, пейка. Изпълняват се и 4 вида възли. Като цяло състезанието развива сръчност, съобразителност и работа в екип. И сега преминаваме към следващата демонстрация, веднага след като колегите са готови за това. И да помоля този малък приятел тук да не ми взима микрофона, че ми трябва. Едно. Уважаеми съграждани, сега предстои демонстрация на работа с пожарогасители. Действията с тях не са сложни, но за сметка на това могат да ни бъдат от полза при пожар.
Познаването им може да спаси вашия живот и живота на вашите близки. Основните видове пожарогасители са воден, прахов и пожарогасител с въглероден диоксид. Те са предназначени за гасене на различни класове пожари, запалвания или пожари на твърди материали, лесно запалими и горими течности, газообразни вещества и електрически инсталации под напрежение до 1000 волта. В началната фаза на тяхното развитие. Повече за пожарогасителите, както и за начина на работа с тях, ще представи инспектор Асенов от районната служба в Бургас. Колега? Благодаря. Здравейте всички. Ще ви обясня днес. Много са прости действията с пожарогасител. В такива ситуации хората често изпадат в паника и забравят всичко. Но заради това на самият пожарогасител също пише как може да се използва. А това са 3 елементарни действия. Ще започна с водният пожарогасител. Всеки от тях има един предпазител, за да не може да бъде задействан случайно. При нужда издърпваме предпазителя, хващаме струйника в основата и натискаме ръчката. Да не забравяме, че с пожарогасители се гласят пожари в начален стадий. Тоест, ако пожарът е станал вече голям, звъниме на 112 и изчакваме автомобилите да дойдат да действат. Но ако е случайно едно малко кошче, някак си започнал съвсем в началото пожара, използваме ръчката и натискаме. Кой ще опита? Ти ще натиснеш ли ръчката? Може. Но запомнихте ли как се действа? Един по един, но не влизайте вътре, не влизайте вътре. Зад лентата. Натисни. Добре. Иди. Няма нищо. Добре. Това бяха действията с водния пожарогасител. Не забравяйте, че с него не се гасят електрически инсталации под напрежение. С него може да гасим само твърди предмети. Хартия, дърво. Докато вече с въглеродния двуокис, пожарогасител с въглеродния двуокис, то е друга работа. С него може да гасим всичко. Включително електрически инсталации под напрежение, включително горими течности, включително горими газове. Пожарогасителят с въглероден двуокис е малко опасен за малките приятели тук. Защото излиза под много ниска температура, около минус 70 градуса. Действията отново са елементарни. Имаме предпазител, който трябва да отстраним. Имаме снегообразовател, който трябва да хванем здраво. И тогава трябва да натиснем отново ръчката в основата на огъня. Както забелязвате, той прави образува снежна покривка, защото излиза при много ниска температура. И не забравяме, че пожарогасителите се използват само по предназначение. Защото ако си играем с тях или показваме на някой как се работи, в следващия момент може да има истински пожар и да нямаме с какво да гасим. Виждате колко е ефективен, защото той отнема топлината от пожара и по този начин прекратява горенето. Както забелязвате, дори е препоръчително с такива пожарогасители да се работи с ръкавица, защото много ниска температура става на снегообразователя и това е опасното. Но за да не работим с пожарогасители, просто трябва да спазваме правилата за пожарна безопасност. Благодаря ви. Абе, колчето бе! Вече не видя, не чули. Благодаря, колеги. Важно е да знаете, че след употреба на пожарогасителите, те трябва да бъдат презаредени в оторизиран сервиз, преди да можем да ги използваме отново. Сигурни сме, че тази демонстрация ви е била от полза, но се надяваме
да не се налага да работите с тях. Затова, както спомена Асенов, спазвайте правилата за пожарна безопасност. Следва демонстрация с противопожарния автомобил, за което ще помоля всички деца да се отдръпнат, да слязат от автомобила. На този етап няма да го местим. Ще наблюдавате действията на пожарникарите при пристигането на екипите на мястото на пожара. Или така нареченото действие с уредбата за бързо реагиране. Захранването с вода, разбира се, става от пожарния автомобил, който от своя страна е свързан и се захранва от пожарен хидрант. При построяване на шланговата линия работят двама пожарникари, строяр и помощник строяр. Налягането от помпата на пожарния автомобил е около 8-10 атмосфери. Поради тази причина са необходими двама души.